Здравейте, момчета, и добре дошли в този нов клип в моят YouTube канал. Днес е време, както винаги веднъж годишно, да седна пред вас и да се излагам, защото днес е време да направя мои прогнози за сезон 24-25 в FBET Лига. Както знаете, вече трета година подред правя такъв клип, където аз предсказвам къде всички отбори от нашето родно първенство ще завършат. И мога спокойно да кажа, че това не са любимите ми клипове, които правя, тъй като българските фенове имат тенденцията да бъдат ядосани, когато аз не слагам техният отбор на мястото, където те мислят, че те заслужават да бъдат. Но аз нямам проблеми с това, тъй като смятам, че всеки един има право на собствено мнение. С нетърпение ще очаквам вашите коментари и да видя какво вие мислите за новият сезон. И днес аз ще седя тук и ще се опитам да не се изложа толкова много, колкото се изложах миналият път. Говорейки за миналият път, нека да видим таблицата и нека да видим как аз се справих през сезон 2023-2024. Общо взето, ако минем през цялата таблица, то всъщност не съм се справил толкова зле. Имам 4 отбора, които съм ги предсказал на точната позиция. Това е Лудогорец, които са станали шампиони. Има ли изненадани? Мисля, че няма. И с това съм много доволен. Хебър, Ботевраца и Пирен съм ги предсказал на точните позиции. 13, 14 и 15 място. Отборите, които така се хвалят на окото, най-вече са Крумовград, които аз съм ги предсказал да бъдат последни, пък те са завършили в челната шестица. Мисля, че никой не го очаквал. Ако, например, бях сложил Крумовград на 8 място, тогава и Славия, Бюро и Локо София ще ги имам на правилната позиция, но тогава ще я загубя Хебър, Ботевраца и Пирен. Така че, ако ще преброим всички точки, или по-добре казано всички позиции, с които съм скрешил, това са общо 32 позиции. Ако тези резултати ще ги сравним с сезон 2022-2023, то всъщност съм се справил по-добре, защото през оная година съм имал 34 скрешени позиции, а сега са само 32. Но това са миналите прогнози. Сега е време да направя моите прогнози за сезон 24-25. И да ви кажа честно, аз дълго съм мислил дали искам да направя този клип, тъй като нашата лига на прашка е невъзможно да я прогнозираш, тъй като доста неща се случват по време на сезона. И да седя тук в момента през юли месец да гадая е малко трудничко, но от друга страна, защо да не го направя? И на мен също така ми е интересно вие как ще се справите. Също така, ако искате да влезете в моя фентези лига, то тук оставям кода. Заповядайте и ще направим така, че победителят на мина лигата се спечели екип на СТБ Добрич. Мисля, че това е добра награда. Но добре, сега като казах всичко това, е време да започнем с моите прогнози за сезон 24-25. И ние ще започнем с 16-то място и там аз имам Берое, Стара Загора. Сега, много от вас могат да кажат Берое на последно място, Ванко, защо? Аз имам такова предчувствие и се надявам да бъда лош пророк, но усещам, че Берое просто няма да стигне до края на сезона и или ще фалират, или доброволно ще се оттеглят и до година ще бъдат втора лига. Твърде много съмнителни неща има сега в отбора. Те нямат, уж нямат пари, но едновременно взимат някакви южноамериканци. Всичко там объркано, треньорите на детско-юношеската школа вече са направили някакво протеста, дори няколко са тръгнали, ако не се бъркам. Всичко е доста съмнително с сегашния собственик на отбора. Надявам се да бъда лош пророк, тъй като Берое е наистина един клуб с традиции в българския футбол, но нещо не е редно с отбора и няма се очудя, ако те ще се оттеглят от първенството и няма да стигнат до края. Сега, на 15-то място имам отбор, които съм ги сложил там по, може да се каже, същата причина и това е Хебър, Пазарчик. При тях ситуацията също така не е лесна. Те миналата година нямаха пари, но заради мотивацията на Любослав Пенев те успяха се спасят. Личеше се през последните матчове как всички футболисти даваха всичко себе си и за клуба, и за старши треньора. Сега, след като Любо Пенев замина за Локо Пловдив, дали ще е същото в Хебър, аз не съм сигурен. Дали те ще намерят пари, дали ситуацията там е по-стабилна, нямам идея. Да бъда чест с вас, през последните седмици не съм виждал много новини, свързани с Хебър. Единственото, което знам, е, че няма се очудя, ако и те няма да завършат сезона. За жалко е, че имаме доста отбори, които имат финансови проблеми, но за жалост това е реалността на нашето първенство. И отново, надявам се, че съм лош пророк, тъй като Хебър, Басачик, най-вече много ми кефят. Те са отбор подобен на Добруджа, отбор, който аз подкрепям. Локален отбор, където всички от града отиват да подкрепят своят местният отбор. Така че надявам се, че те няма да фалират,
Но няма се очудя, ако и те няма да завършат сезона. Опа, има полиция. Добре дошли в Вашингтон. Тук полицията минава през цялото време, пък аз съм в центъра на града и ги чуваш често. Но добре, продължаваме към 14-то място. Това е отбора, който според мен ще играе бара за оцеляване срещу отбора на трето място в втора лига. И този отбор за мен е Локо София. Локомотив София е един от тези трудните отбори, срещу които не искаш да гостуваш. Аз съм абсолютно сигурен, че те ще вземат няколко точки срещу водещите отбори, със сигурност ще вземат точки срещу Лудогорец, ЦСКА или Левски София. Един неприятен съперник, но също така те не се справят доста добре по време на сезона. През последните сезони те са играли добре, но винаги са били на долните позиции. Мисля, че тази година отново ще бъде доста близо между, мога да кажа, последните 8 отбора. Моите прогнози са, че Локо София ще отиде на бараж и най-вероятно ще го спечелят. Добре, преминаваме към 13-то място. Това е отбор, който преди съм го сложил твърдо високо и те в крайна сметка са изпаднали. Това е Спартак Варна. Това е един много интересен отбор, стадиона им е готин. Отбора им е готин сега с Томас, ми е интересно как ще се справят. Мисля, че на Спартак Варна изобщо няма да им е лесно, но имам усещането, че те са си взели поука и тази година ще се справят по-добре от предишния път, когато бяха в елита на българското първенство. Преминаваме на 12-то място и там се намира Ботев Враца. Изключително много ме радва този отбор. Тяхната борбеност. Гледах техния плейоф срещу Марек. Невероятен матч. Усеща се как публиката е заедно с отбора. Отново един от тези отбори с традиции. От тези по-малки отбори в по-малки градове, но където усещаш, че града е заедно с клуба. И това дава толкова много потенциал, тъй като ако българските клубове просто ще работят нормално и ще си вършат работата, ще си построят нормален стадион, ще работят върху рекламирането на отбора, хора ще идват, тъй като ако погледнеш в какво плачевно състояние е сега българският футбол и колко хора все пак идват на мачовете, за да подкрепят своя любим отбор, това показва, че има изключително много потенциал. Аз стискам палци за Ботев Враца, надявам се, че те ще запазят елитния си статут и се надявам, че до година отново ще ги видим в Ефет Лига. На 11-то място имам отбор, който може да е последен, може да влезе в втората четворка, може да влезе в първата четворка, кой знае. Това е Септември София. Да ви кажа често, след това, което направи Крумовград през изминалата година, аз не знам как трябва да прогнозирам отборите, които нямат много фенове. Миналият път, когато те бяха в елита, те не се справяха добре, те ще домакинства на националния стадион и всички ние разбираме, че ще идват може би 20 души да ги гледат. И не ги съдя, тъй като Септември София е един вид по-различен отбор. Те развиват млади футболисти, което е доста хубаво за българския футбол и те са си заслужили мястото в елита на България. И ще играят на националния стадион, който също не мяза на нищо вече и няма да има никаква атмосфера. Това ще влияе на отбора, тъй като когато ти играе за един отбор, феновете изключително много те мотивират и когато чак ги няма на трибуните, ти нямаш мотивацията да даваш 120% от себе си. Ти пак ще се стараеш, тъй като ти си професионален футболист и няма как да станеш професионал, ако нямаш майндсета на шампион, тъй като има толкова много момчета, които искат да станат футболисти, обаче не всеки успява. Щом си вече на терена и си стигнал до това ниво, значи има хляб в тебе. Обаче едно е да играеш за отбор с много фенове и друго да играеш пред празни трибуни, все едно е COVID. Така че нямам никаква идея. Септември София те могат и да изпаднат, могат да влязат и в първа четворка, кой ги знае. Ще отида по средата и ще ги сложа на 11-то място. И така стигнахме до 10-то място. Разбира се, тази година формата е малко по-различен, като имаме първа четворка, втора четворка и после последна осмица. И на 10-то място аз имам отбора, който мисля, че всички нас ни е впечатлил през миналия сезон. И това е Крумовград. Какво мога да кажа за този отбор? Всеки път, когато ги гледам, аз имам усещането, че те играят FIFA в истинския живот и са направили Create a Club, създай свой отбор и играй в елита на България. Очакваше се това да се случи, когато те домакинстват в Пловдив. Разстоянието между Крумовград и Пловдив е сравнително голямо, а Крумовград не е толкова голям клуб, че да идват много фенове от града в Пловдив. Сега аз не съм сигурен дали Крумовград работят върху своя стадион,
Много се надявам, че го правят, иначе ще е меко казано странно и малко неуважително спрямо всички фенове на Крумовград, които са от града и искат да подкрепят своят отбор, но просто няма да пътуват всеки път до Пловдив да гледат как играят срещу Септември София, например. Това е буквално отбор, където си взимаш футболисти, взимаш си треньора и гледаш докъде може да стигнеш в елита на българския футбол. И сега, кой отбор ще довърши долната осмица? Дали това ще е Славия, дали това ще е Арда? Аз мисля, че не. Аз мисля, че този отбор ще е ЦСКА 1948. Това е също така един от отборите, които трудно може да ги прогнозираш. Аз имам доста приятели, които са фенове на ЦСКА, също така доста играчи от СТБ Добрица, фенове на ЦСКА, като Валентин Дучев или Калоян Ризов. И с тях често съм говорил за този отбор и съм ги питал какво те мислят за тях, тъй като на мен наистина ми е интересно какво се случи през това време. Мисля, че няма да учудя много хора, ако ще кажа, че повечето от тях не хареса този отбор и каза, че този отбор нямат място в българския футбол. Сега дали е така, дали не е така, аз не съм човека, който трябва да го казва, тъй като аз нямам всичките знания за това, което се случи. Това, което мога да кажа е, че този отбор, поне лично за мен, заслужава уважение, тъй като те са тръгнали от най-низкото ниво на българския футбол и са се изкачили до първа лига. Все повече и повече губи искрата, която имаше, разбира се, в началото те играха само с български футболисти. След това явно са разбрали, че не става. И това е въпросът към българските таланти, защо така се получава. Отново, аз не съм вътре в нещата, аз само гадая защо е така. И само, нали, следя нещата, които казват треньорите на големите отбори и казват, че да, ние искаме да играем с млади български футболисти, но чужденците се стараят двойно повече и затова, ако искат да има резултати, то използваш колкото се може повече чужденци, тъй като няма доста български таланти, които дават абсолютно всичко от себе си за отбора си. Макар че все пак има доста талантливи българи, например Ботев Плодив сега, техният вратар и Димитър Папазов тръгна в Болония. От ЦСКА 1948 Божилов е тръгнал за Антверп. Тоест има добри, млади български футболисти, но недостатъчно и това е доста интересна тема, защо те не получават шансове, тъй като мисля, че тази тема е доста по-задълбочена, отколкото ние го мислим. И така, лека по лека ние им преминаваме към най-интересното време за втората четворка и на 8 място аз имам отбор, който отново доста трудно може да го прогнозираш. Това е Славия София. Това е отново един от тези отбори, с които не знаеш какво да правиш, тъй като те имат тенденцията един сезон да се борят за челните места, а през другия сезон да се борят за оцеляване. Затова ще ги сложи на 8 място, мисля, че те ще имат амбицията да влязат в Европа. Дали ще успеят? Според мен не, но те ще бъдат някъде там и мисля, че 8-то място е едно безопасно място, където те могат да завършат и по този начин да ни получат твърде много точки, тъй като разбира се, целта ми е да имам по-малко от 32 точки, с което означава, че се справят по-добре от миналата година. И така, отиваме на 7-то място и на 7-то място аз имам Арда Кърджали. Арда е още един перфектен пример на отбор, който ако се работи правилно, ще постигнеш резултати. Това е отбор, който може би няма да е от най-добрите отбори, може би няма да се бори за титлата, но всеки сезон се играе стабилно и се бори за своето място в Европа, като от време на време успява да я постигне. Играят всеки сезон добре, имат хубав стадион, имат хубави футболисти. Не очаквам тази година да имат големи проблеми. Очаквам отново да бъдат някъде там във втората четворка, да се борят за мястото си в Европа. Арда очаквам те да нямат никакви проблеми и да се справят отново добре през този сезон. Сега, преминаваме към 6-то място, вече остават само, може да се каже, големите отбори в българското първенство. Кой отбор очаквам да завърши на 6-то място? Това е Локомотив Пловдив. Сега с този отбор не съм сигурен. Ще бъда честен, тъй като техният треньор сега е Любослав Пенев. Той има традицията, който отбор да тренира, да се справя добре и по принцип от самото начало. Само, че имам усещането, че с Локо Пловдив ще му потрябва една идея повече време. Това е една от причините, защо съм ги сложил на 6-то място, но другата причина също така е, че това е Любослав Пенев. Разбира се, това е невероятен треньор, който е доказал, че в България може да се справя много добре с абсолютно всеки един отбор. С Хебър успя се спаси през миналият сезон, когато доста малко хора са го очаквали това. Обаче едновременно също така е Любослав Пенев, който може да тръгне в абсолютно всеки един момент. И ако той ще тръгне от Локо Пловдив по средата на сезона,
не очаквам, че Локо ще успее да се върне на правилния път толкова бързо. Затова ги слагам на 6-то място, не твърде високо, но също така не твърде ниско. И ще очаквам с нетърпение как те ще играят и ще очаквам те да ме изненадат. Преминаваме към 5-то място. Това ще е отбора, който ще играе бараж за квалификацията за Лига на конференциите. И това е отбор с доста фенове в България. Това е Левски София. Не, това не е правилният цвят на Левски. Трябва да е малко по-тъмен. Още по-тъмен. Ей, това вече повече мяса на Левски София. Трудно ми е да кажа как те ще играят, тъй като сега също имат нов треньор, имат Генчев. И подобно на Локо Пловдив, имам усещането, че на тях ще им потребва малко повече време, за да стигна на нивото, на което те искат да играят. Не знам, аз мисля, че те няма да бъдат в топ 4, тъй като има отбори, които, по мое мнение, са малко по-добри от тях, но едновременно 5-то място за Левски София няма да е доста зле сега, когато те са разпродали целия си отбор. Наскоро съм гледал техния матч срещу Айнтрахт и там те имаха Рикардиньо, и Роналдо, и Велтон, и Андриан Краев, и Елджемили. Сега всички тези играчи ги няма. Елджемили още официално в отбора, но най-вероятно ще тръгне Кордоба, който си тръгна също. Половин отбор си тръгна и те на практика сега редят нов отбор. Разбира се, това е България, понякога това се получава и отбор става много силен, но понякога това се проваля. И ако погледнем трансферите, които сега направи Левски София, те не ме обнадеждават в това, че те ще се справят добре. Разбира се, това е Левски, това е отбор с най-голямата фенска маса в България. И точно това може да изиграе много важна роля в крайна сметка. Но слагам ги на 5-то място. Както с Локо Пловдив, ще очаквам с нетърпение дали те ще успеят да ни изненадат. Добре, стигаме до топ 4. Кои 4 отбора ще се борят за титлата? Кой отбор ще спечели лигата? Кой ще свърши на 2-ро място? Кой на 3-то? Кой на 4-то? Ще започнем с 4-то място. И там аз имам Ботев Пловдив. И този отбор на мен беше много трудно да прескажа къде я завърша, тъй като с тях изключително много зависи докъде ще стигнат в Лига Европа или Лига на конференциите, тъй като аз лично смятам, че Ботев още няма отбор, с който да мога да се боря на двата фронта, и в първенството, и в Лига на конференциите или Лига на Европа. Надявам се Лига Европа, те днес изиграха наравно с Марибор. Изобщо като стане дума за българските отбори в Европа, аз винаги ги подкрепям, тъй като на нас ни трябва хубавият коефициент, ако ние искаме нашия футбол да расте, да идват по-класни чужденци при нас. Нашия футбол трябва да стане по-добър и само ако ние ще играем в Европа често, това може да стане. Така че стискам паузи за тях. Ботев Пловдив е прекрасният пример отново, че ако работиш правилно, нещата могат да стават. Построиха нов стадион, разбира се, с помощта на общината. Обаче и самият отбор работи добре. Техните социалните медии са може би най-развити от всички отбори в България и сега хора могат да кажат: Ванко, това не е важно, само зависи как те играят на терена. И да, това е така. Обаче няма какво да се лъжим, всички ние сме пристрастени към тези апарати и към 2-3 часа на ден скроваме в Instagram или Facebook и като виждаш твой любим отбор през цялото време, това те обнадеждава и ти дава желанието да отиваш на стадиона. А сега, когато Ботев Пловдив има нов стадион, хора ще идат на мачовете. Обаче отново, аз мисля, че те още не са на нивото, за да могат да се боят на двата фронта. Така че няма да отида за титлата тази година, обаче ако ще продължават да се развиват както го правят до сега, ако ще запазят треньора си, тъй като Керкес е изключително качествен треньор, ако ще вземат няколко нови попълнения, ако ще запазят своят отбор, който те правят между другото доста добре, запазват доста от ключови играчи и само награждат, мисля, че 4-то място е една безопасна прогноза за отбора на Ботев. И така, стигаме до топ 3. Кой отбор ще завърши на 3-то място и ще играе бараж срещу Левски София, разбира се, ако някой от тези отбори не спечели купата. Абе, кой отбор завърши на 3-то място? Според мен този отбор ще бъде ЦСКА София. Сега, това е отбора също, който върви доста добре, твърде са далеч в своето развитие, с това също така нов стадион. Вървят по стъпките на Ботев Пловдив в момента и това ме обнадеждава, въпреки че изобщо не съм фен на ЦСКА. ЦСКА София винаги е бил отбора, който е бил най-близо до това да свали Лудогорец от първото място. Те бяха на една доста разстояние преди няколко сезона. Не очаквам тази година да бъдат толкова близо. Те в момента са в реконструкция, разбира се, строят нов стадион, в момента играят на националния стадион Васил Левски. Това според мен също
ще играе голяма роля върху отбора, тъй като едно е да играеш от дома, друго нещо е да играеш на националния стадион, който е голям и някак да го запълниш всеки матч. Така че с ЦСКА аз очаквам до може би година-две те отново да се борят за титлата, но тази година според мен те трябва да се фокусират върху развитието на отбора, да изградят един силен отбор, един боеспособен отбор, който след няколко години те може да се противопостави също Лудогорец, но едва ли тази година ще станат шампиони. И така, стигаме до топ 2. Черно море и Лудогорец. Това са двата отбора, които също така са завършили на първо и второ място миналата година. Дали очаквам нещо да се промени тази година? Отговора. Аз няма какво тук да добавя всичко това. Много ясно, Лудогорец ще спечели титлата и очаквам Черно море да бъдат на второ място. Черно море е може би отбора, който няма хейтери, нали, освен феновете на Спартак Варна, което е очевидно и ясно. Но това е отбора, който е изключително симпатичен. Първо, това, което на мен ми харесва, е, че през цялото време се пълня стадиона, без значение срещу кого играят, атмосферата на Тича винаги е уникална и това помага на отбора. Усеща се как отбора и феновете са едно цяло и по този начин те успяха да стигнат до Европа тази година. Очаквам много от тях, те са запазили треньора си, запазили са горе-долу играчите си. Това е най-стабилният отбор в България и те доказват, че не винаги трябва да променяш цели си отбор, за да вървиш нагоре. Но в крайна сметка, каквото и да говорим, Лудогорец отново ще стане шампион и хора могат да ги хейтят, хора могат да кажат, че те нямат история, че те нямат фенове, че те нямат публика, никой не идва да ги гледа извън, нали, големите матчове. Но в крайна сметка, това е най-добре структурираният отбор в България и ние трябва да се радваме, че ние имаме такъв отбор, че имаме отбор, който ни представя в Европа, тъй като, например, те са имали двама играчи, които са били част от европейското първенство с Петровски и Квадо Дуа. Дуа дори вкара гол за Швейцария. Това е добре за нас. И да, хора казват, че нямат фенове, аз съм сигурен, че хората, които управляват Лудогорец, на тях също това не им харесва, но отново, макар че те съществуват от 1945, ако не се бъркам, отборът е нов и ще им вземе време да натрупат фенска маса. Макар че, ако погледнеш, със всеки сезон става все по-добре, със всеки сезон имат повече фенове. Аз този спор съм го имал често с моите приятели, които също следят за българския футбол. И аз им казвам, да, може би Лудогорец няма историята, няма фенове в момента, обаче, ако те ще продължат да работят както работят в момента, нищо чудно след 30-40 години стадиона им също да е пълен. Нищо, че е Разград, нищо, че е малък град, стигат от района хората. Просто сега отборът още е много млад. Сега е нормално се избира между ЦСКА и Левски, което между другото на мен не ми харесва. Аз лично смятам, че всички отбори трябва да се подкрепят. Ако ти си от Пазаджик, подкрепяй Хебър. Ако ти си от Велико Търново, подкрепяй Етер. Ако си от Добрич, подкрепяй Добруджа. Подкрепяй местният отбор, така и нашия футбол ще расте. Но Лудогорец, те ще се справят. Най-вече техният начин на работа. Ако погледнеш техните трансфери, те нямат грешен трансфер. Те вземат също така играчи, които за нас са непознати, но 9 от 10 пъти оцелват и тези играчи после ги разпродават за милиони. Най-добрият пример е Игор Тиаго, който изиграл няколко сезона в Лудогорец, дори има един сезон. Преминал е в клуб Брюж, там също е смазал всички в Белгия и сега ще играе за Брентфорд в Висшата лига. От Лудогорец до Брентфорд. Това само показва, че скаутите в Лудогорец знаят какво правят. Трябва да бъдем реалисти и трябва да гледаме обективно на нещата и макар че отново ние всички не сме вътре в нещата и не знаем какво се случва, Лудогорец заслужава нашето уважение и аз си мисля, че те отново ще бъдат шампиони. И така, ние стигаме до края на моите прогнози. Напишете в коментарите какво вие мислите, с какви отбори мислите, че съм правил големи грешки, с кои отбори напротив мислите, че съм се справил доста добре. Оставете вашите прогнози долу в коментарите. Също така, ако искате да влезете в моя мини фентази лига за българското първенство, ще оставя кода тука. Играта не ме спонсорира, аз не получавам никакви пари да казвам тези неща, обаче е нещо готино и по този начин става една идея по-интересно да следваме българското първенство. А тъй като аз създавам лигата, защо и да не направя подарък за най-добрият и най-големият разбирач на българския футбол. Така че бих казал, влизайте и победителят ще спечели екип на СТБ Добрич.
Това е всичко от мен, благодаря за гледането. Момчета, благодаря ви за търпението. Аз знам, че ви чакате клипа с милионерите. Вече преди 3 седмици той трябваше да бъде качен и още не е качен. Аз дори вече не мога да спа през нощта. През цяло време се мисля, Ванко, хора, чака, трябва да върши клипа, трябва да го завършиш, обаче не оставям да намеря времето. Може би твърде много вярвам в себе си и се слагам дедлайнове, които си мисля, добре, ще успея да ги постигна, но в крайна сметка не успявам. Аз съм жертва на това, че живея 3 живота едновременно. Аз съм студент в Брюксел, също така съм контент креатор в България и ходя по такива проекти. Сега в момента съм в Вашингтон и работя като видеооператор тук. Изключително трудно е да съчетавам всички тези неща, но това са оправдания. Вие сте се абонирали на моят канал, за да виждате хубави клипове и моята работа е да ги правя. Така че, момчета, надявам се, че ще ви видя скоро. Остава ми още малко да завърша клипа, надявам се. Аз не искам да давам прогнози, тъй като ще дам прогноза, после пак няма да си спазя думата. Наистина се извинявам, че така се бавя, но знайте, че давам всичко от себе си да направя най-добрия клип и за вас с най-добро качество. Това е от мен, благодаря за гледането. Ако ви хареса, може да се абонирате и надявам се, че съвсем скоро ще ви видя в нов клип. Така че, още един път, благодаря за гледането и до скоро. Чао!